петъчен ден, но пък любимия петък по някакво, не знам, странно стечение на обстоятелствата, черен петък бил днес. Мъглив. Тега казват, но мъглив петък. За някой е черен, ама бял. Да. Криси, за теб е червен петък. За мен е червен петък, да. Един от любимите ми цветове в любимия ми ден петък. Да, и на мен и днес. Пък толкова хубав ден се очертава. Много ще се забавляваме, ще се смеем с Геро, който ще ни бъде гост. Ще ви провокирам да опитате нещо много интересно. Не е това. Това са ни бомбони. Ей, сега ще ги изсипа в купата от различни плодове. Иво ги донесе, нашия любим режисьор Иво от Тайланд. Ето, изглеждат странно вътре, се едно с уста са късани къщетата и са забивани в кърпи. Но... Гледайте сега, манго е едното, другото е това какъв плод. Виждала съм го и съм го яла, просто не знам как се казва този плод. А това може би е... Зелен кокос. Да ви покажа едно видео, защото ти много правилно отбеляза, че днес е черен петък. Ама после за черен петък съм ви приготвила и вкусни неща за хапване, бе, още чудно ви каш. Темата за черния петък и празниците на консуматорското общество е доста интересна. Искам обаче първо да ви покажа едно видео на човек, който има много труден черен петък. Да. Нали живота е хубав, бе, Илья? Живота е хубав, обаче всеки ден, когато вие или някой от нашите зрители си каже е гати деня, нещо не върви, тук 1000 задължения, искам да си спомняте за това видео и за това хората какви неща изпитват на работното си място. Нека да го видим. Своеобразно можем да кажем, че този човек срина икономиката. Не знам дали е петък, ама е черен при всички случаи. Абсолютно черен. Добре, той закачи ли нещо още? Той човек, виж го, лекичко само чукна една от подпорите, да? Не, ужасно ли? За да сте спокойни, човек е оцелял. А и някой, който отдолу имаше друг пешеходец, също беше заринат от тая страна. Сигурни сме, че няма смъртен случай. Да, сигурни сме. Човек може да оцеляе след подобно... подобна катастрофа. Виждали какво става в щатите, след като изядат пуйката вечерта и отиват още в 12 часа през нощта. Ужасна работа е в новите. Много неприятно, всяка година в медиите и по телевизията и в интернет виждаме видеа на хора, които чакат на нисък старт, пък се изпомачкват, пък се бият там. Ето погледнете сега какво става. Знаеш ли защо? Защото вчера ви казах, че ще бъда на пуйка с близките си и ми разказваха, че всъщност това безумие, защото да речем телевизор, който е 2000 долара, първите 20 бройки се продават за 40 долара. След това намалението е нормално, но този ад и това нещо е за тези 20 бройки. Кой ще грабне? Да. Или там не 20, повече, разбира се, но не са кой знае колко много. Аз винаги се ужасявам, защото ясно той Илиян правилно казва, ясно, че живеем в консуматорско общество и че колкото и да не си го признаваме, се подаваме на тези страсти. Но въпросът е, че този черен петък, тези намаления, доколко са реални, доколко нереални, са плод на истерията. Просто ние истерясваме, ние сме манипулирани от внушенията на каква голяма далавера ще бъдем заради тези намаления. И си представете, хайде, в случая е за пазаруване. Но теб могат така да те обработят и да изпаднеш в истерия за далеч по-страшни неща. Разбира се. Да, далеч по-страшни. Така че, мисля, че... Тълпата е ужасно нещо, когато бъде поведена в някаква посока, манипулирана от някой, става страшно. Точно така. Мен това по-скоро ме ужасява, а не толкова кой какво ще вземе. Да не говорим, че наистина е много опасно, много кражби стават по време на черните петъци. Рай за джипчиите. Всяко струпване на хора на твърде много е опасно винаги. За мен е интересен друг феномен. Все пак, щатите са една от водещите страни по стандарт на живот. Аз бих разбрал
такъв бой навалица за стоки в страни от третия свят, където наистина, ако не е някакво фрапантно намаление, не можеш да си позволиш това цялото нещо. Но това, което виждаме на това видео в момента, за мен е абсолютно болесно състояние. Според мен, Илияна, във всеки човек е заложено нещо такова. Абе, ако има далавера, няма значение. Да изкяриш нещо. Нещо тук ще бъдеш изкаран. Ама сцената на какво си виждаш? Да, добре, да, ако има далавера и можеш да вземеш нещо по-изгодно, всеки си уно разбира се, че ще си вземеш точно. Така, виж за туалетна. Това наистина е метафора, вижте, това просто е метафора. Без пари да ми я дават такава... За това как можеш да оценим цените неща? Не знам, може би заради самоуважение или защото съм малко социопат и не обичам тълпи, но аз не бих се подложил на такова нещо. Искам обаче да ви обърна едно внимание. Сутринта, докато пътувах насам, слушах по радиото, докато в Щатите черния петък се свързва с именно такива струпвания на хора в магазини. 70% от българите свързват черния петък с пазаруването онлайн. Което на мен ми струва малко по-цивилизовано, най-малкото, защото не си причиняваш цялото това нещо. Но измамите и там са не по-малко големи. Търговските центрове, такива гледки, репортажи след това виждам, че... Да, но... Знаете ли имаш предвид, защото аз не мога да си представя, че в нашия мол е такова нещо. Ама аз била ли си на черен петък в наш мол? Може би ще започва да става все по-подобна ситуацията. Миналата година си спомням, че Кремена беше стояла в задръстване до един мол, отвън, не в мола, 3 часа. Известни личности се блъскат там, няма да споменавам имена, лазят на 4 крака, за да се доберат до някой щанд, дърпат си дрехите от ръцете. Спомням се миналата година, Цариградско шосе беше цялото задръстено заради един мол, който се намира в близост. С километри имаше опашки още от магистралата, да. Защото всички искаха да влязат в мола и това. Така че, може би не си била... Къде бях миналата година в последният петък на... Да. Този но Илияна, аз съм изненадана от това, което казваш, че 70% от българите пазаруват. Да, също не друго, знаех. Не, 70% от българите свързват черния петък с пазаруване онлайн. Друга част на изследването гласеше, че около 50% от цялото им население ще си купи нещо на Black Friday. И другото е, че средната сума, която всеки един ще похарчи, е 410 лева. И искам да попитам, кой от вас ще си купи нещо днес на Black Friday? Няма значение дали онлайн или ще отидете някъде. Ще си купи ли всеки от вас нещо? Не, аз въобще не, аз на този ден не пазарувам. Аз също не, ти Юли? Не, Криси, не ти? Аз нямам никакво време, камо не запазарувам. И петък ли, Бевчеве? Какво правят с теб? Ние тук съвсем малко да ангажираме, да си свежа, да си красива. Ще пътувам, да, пак да минавам командировка. Да. Командировка? Все през уикенда командировка. Ма те командировки на хубави места те пращат, да. Виждам по снимките, които нали качваш. Клисурски манастир, насам, натам. С деца на море, нали помниш коя е разликата между командировката и курорта? Курорта е когато си го плащаш, а командировката е когато ти я плащат. Да. Не, аз ги съчетавам нещата, значи петък работя до късно и после вече... Илияна, ти нещо ще си купиш днес? Не, аз самия... Може и онлайн, разбрах, че не обичаш да се тъпчеш. Не, аз наистина съм леко предубеден към цялата тази истерия, свързана с пазаруването. Аз самия не обичам да пазарувам, не обичам да ходя в магазини, не обичам да прекарам дълго време в сайтове за пазаруване. Ти обаче ще си купиш нещо днес, нали? Да. Не съм планирала нищо. Наистина ме е страх от това, че ще чакам ужасно дълго време, за да вляза и да изляза от мола. Иначе бих минала да погледа. Аз обичам да си взимам време. Добре, значи от нас е един човек. Тая статистика не е вярна. Ето виж, ние сега по късичките само един може би. Да. Да. Какви сте статистики? Ами, добре, в понеделник ще направим, смятаме, ново обобщение и ще видим какво се е случило на днешния черен петък. И ще дойдем с новите покупки, които никой не е купил. Да, евентуално. Да. Аз предлагам да видим едно много интересно видео. Ина Чочева се е срещнала с Красимир Балъков, една от големите звезди на българския футбол, който е увлечен по голфа от много дълго време. Между другото, доста известни спортисти, бизнесмени, бизнесдами, всякакви хора се увличат от този спорт на богатите. Много го харесвам, дай да го видим. Да, нека да чуем интервюто и да видим какво ни казва. Да чуем какво ни казва Краси Балъков.
С една от най-големите легенди на българския футбол, Красимир Балъков. Здравей! Имаш възможност да работиш с по-младото поколение. Кои са най-големите разлики? Светът е отворен в момента, за разлика от нашето време. Много по-отворен, много по-динамичен. Разбира се, на младите е много по-тежко и по-трудно, но не ги оправдаваме. Те трябва да се борят по свой начин и да се намерят своя път. А по-трудно ли се мотивират от преди? Повече разнообразие има в живота и нормално. Когато си млад човек, искаш от всичко да опиташ и предполагам, че е по-трудно да се мотивират. Но все пак има така млади хора, които запазват концентрация, стабилност, така, нали, баланс в живота и постигат успехи. Слушат ли са младите в съветите? Еми, те, които слушат, вървят напред. Те, които не слушат, буксуват. Имаш възможност сега да си повече време в България. Дълги години беше навън. Какви паралели можеш да направиш като качеството, което е хубаво да вземем от чужбина? Дисциплината на първо място, вярата в себе си, което малко ли много при нас по-малко го има. И нещо, което ни го имахме преди, желанието да се реализираме. Иначе така, насравнявайки живота в България, сега как ти се струва? Развитие имаме, разбира се, бавно, но славно. И се надявам за бъдеще да имаме по-бързи крачки да правим към тая интеграция в Европа, защото умира ни има, спасение няма. Ние сме тръгнали вече по един път. За какво ти остава време в свободното ти време? Знам, че е много ограничено и все пак. Гледам да си видя приятелите или евентуално да направя една игра на голф. От 89-та година, когато поотворихме и дойде при устройката, нормално и всички неща, които са в другия свят, да дойдат и при нас. И голфа не закъсня. И за наша радост имаме доста голф игрища, които предлагат на хората, които играят голф, добри условия за игра. Много интересна тема подхвана Краси Балъков, освен голфа, за който без съмнение ще поговорим. Известно е, че живеем в един много отворен свят, много космополитен свят. Всички, най-вече младите хора, могат много да пътуват, да се образоват навсякъде, да трупат знания. Същевременно обаче това крие един риск. Аз съм напълно съгласна с него. Защото, когато имаш възможност да опиташ от всичко, когато изкушенията са и повече, защото изкушенията стават повече, понякога губиш посоката, губиш пътя. Решаваш да пробваш едно, второ, трето, докато се концентрираш върху нещо. Аз мисля, че наистина отварянето на света, което, разбира се, е окей, това е прекрасно, малко затруднява мотивацията на човек в дадена посока. Изискват се малко повече усилия за това да избереш от безбройните възможности. Криси, в тази връзка си спомням, тъй като аз много възроптавах, когато бях 11-12 клас, че при нас не е прието между гимназията и университета да имаш една-две години. Точно това ще я да кажа, да. Така наречения gap year, да попътуваш или да станеш доброволец, или да работиш да нещо. Да се ориентираш, да, с какво искаш да се занимаваш. И си спомням с тези разговори, когато водехме с баща ми, аз ми казвам, добре бе, аз много искам да намеря себе си и да разбера какво искам да вика. Учипа се намира. По наше време не намирахме себе си. Завършиш, приемат те студент, изкараш две години казарма, ходиш, учиш и почваш бачкане. Какво тръгнахте да намирате себе си, не мога ви разбера. Но по света наистина на много места е така. Също съм част от това поколение, за което говори Краси Балъков. Аз съм пробвал всякакъв вид работа. Опитал съм се да пътувам максимално много. Горе-долу, за да си изясна с какво искам да се занимавам. И наистина, ако нямаш някакъв фокус, вероятността да се изгубиш по пътя е много по-голяма в момента. Примерите са много в това отношение. Да не говоря, че много хора завършват нещо без въобще да имат идея да го работят. Според мен е различен вид развитие на, ако щеш, на мисленето. Това огромно количество информация, което достига страшно бързо до младите хора. При нас, още повече при поколението преди нас, е било съвсем различно. Или по-скоро различно, но не мисля, че това прави младите хора по-необразовани, по-малко... Не, имат и повече изкушения, Юли. Да, окей, повече изкушения. Не, според мен развива различен, по различен вид развива интелекта на хората, по различен вид развива техните желания и техните, ако щеш, мечти за бъдещето. Не бих казал, че е по-лош, защото нали, това е смисъла да вървим към
към по-добро. Другата опасност, според мен, е пренасищането. Когато имаш твърде много от всичко, понякога се пренасищаше. Накрая нищо не ти харесваш. Да. Да. Според мен е по-добре да имаш, отколкото да нямаш. Нищо не ти харесва. Има го, има го това, да. Да. И никога не си доволен от нищо и все си недооценен, все нещо не ти се случва както трябва. Аз като го гледам и Краси Балъков и вярно, че те бяха поколение, някакво невероятно поколение, футбол да, имам предвид, които постигнаха този успех тази 94-та година. Сигурно е въпрос на талант. Не знам, обръщам се към те, Фюли, ти какво мислиш, но защо след това толкова много футболисти, толкова много поколения, пък не се получава онзи национален отбор на Димитър Пенев? Дали не се изкушава, дали не се отклонява, дали не почва да се татуират и прекарват времето си в нощни заведения. Защото добре, талант, онова 94-та. Ама ние сега не можем да се класираме дори за... Има, разбира се, според мен повечето знаменават за чужбина в други отбори. Добре, няма лошо, връща се България си в националния отбор. Знаеш ли колко хора не искат да играят в националния отбор? Може да кажа отличен опит, смисъл не отличен опит, покрай брат ми. Но колко хора, които не полагат съвсем всичките усилия, които могат да положат за националния отбор, колко хора решават да направят, да речем, операции, които не са належащи точно когато са необходими на националния отбор. Добре, защо? Ами защото в клубния отбор се плаща повече. Знаеш ли, че ако, примерно, един активен спортист след 30 годишна възраст не играе в националния отбор, той увеличава, има шанс да увеличи кариерата си с 2-3 години в клубния отбор, което му носят допълнителни финанси. Защото когато си след 30 годишна възраст, въпреки всичките съвременни средства за възстановяване и така нататък, ако си в един период 12 месеца в непрекъснато добра форма, ти се намалява живота. За разлика от тези, които са в клубния си отбор, когато дойде време за националния отбор, те просто почиват и така увеличават кариерата си. Това нещо, което не направи да речем... Спорта, доста... Ами лошото е, че... Лошото е, че не искат да играят в случая за България. Да, за националния отбор, което... И въобще любовта към спорта, на феновете, публиката. У нас малко са тая сутрин гледах едни кадри, направо не можех да повярвам в Аржентина. Да, в Аржентина на тренировка. Аз съм бил в Буенос Айрес. На този най-големия булевард, който е, не знам, 32 ленти са, за движение в центъра на Буенос Айрес, има непрекъснат трафик, се чува в хотела. В един момент усетих, аз си бях в хотела, че качи ли нещо стане и после си дадох сметка, че трафика е изчезнал. А Криси, явно ти си видял затворено матч на Бока Хуниорс. Точно на Бока Хуниорс. Бока Хуниорс. Марадона се беше върнал да играе. Беше затворен този булевард и цялата агитка вървеше по булеварда с тъпани и с зорди. Сега го няма Марадона, но това е... Кадрите бяха от тренировка, която се случила вчера. 50 000 стадион се пръскаше по шевовете, като даваха кадри от стадиона. То просто е впечатляващо и това е тренировка. На любимия им отбор. В България също усещам се, аз една снимка виждам на майка ми, в която някакъв мат се играе на някакви корт и казвам, добре бе, как е възможно тая работа? Ти примерно си с Анцук, тая до тебе е без Анцук, тая е с бяла фанелка, тая е с син, тя поглежда и не бе, това е тренировка. Викам, как тренировка? Виж колко хора има отстрани. Гледай тренировка. Виж колко хора има отстрани. Ето ти тренировка. Искам да ви кажа, това съм аз, разбира се, нелепо ще е това, което ще видите. Не знам, защо колегите го пускат, но истината е, че преди доста години Краси Балъков беше човекът, точно който почух за първи път да говори за голф у нас, беше мой гост и ми стана толкова интересно, че опитах, започнах да играя, въобще не съм добра, но станете сега, за да отидем, ето тук има един мини голф и с огромно удоволствие ходя да играя. Лошо, нека кажа още веднъж, но го правя с голям кеф. Тук са донесли едно безумно нещо, което е, дори не се нарича тренажер, не знам, някаква детска игричка. Но, да ви кажа, нали, това не е стик, това е клуб и се нарича пътър. Това е, клуб, с който вкарваш в дупката на финала вече на играта. Айде, пробвайте се. Който иска... Аз без ръкавица на мига. Само трябва да ти кажа, ти си чула за първи път за голфа от Краси Балъков, аз за първи път за голф чух в Перник.
И продължавам до ден днешен. Чакай сега, гледам винаги така, че нещо се газунчат като такова. Газунчат се повече на... Ей, за малко. Ем, виж какво добре го направи, какво искаш. Така. Какво сега? Аз, между другото, никога през живота. Те се газурчат, защото... Те се газурчат с друг лъб. С този не си застанал добре, вчера ти си с токове няма. Не се мъчи, давай. Браво, добре, зле. Браво. Хайде, Криси. Аз сега... Криси имаш изключително успех. Аз съм играла гол с картоф. С картоф? Биг Брадър. Биг Брадър. Да. А сериозно, с картофи ли играеш? Да, Юли, нямахме други, нямахме... Браво на вас. Топче. Това е готино. Чакай, ама сега... Криси е станал като на ревю, виж. Да, да. Леко, хоп. Ами всички го лучвате това сино нещо. Не, браво, Андрея. Да, нищо се не е. Виж как ми се пази последен, така да не се разви. Истината е, че тук захвата при пътера въобще и стойка. Давай, давай, че нямаме време. Не се... Не се кривят краката с това нещо, се застава е така леко приведен. Хващаш го точно отпред, между краката ти и е зависи от силата на удара. Но така, давай. Давай сега. Давай, Андрея. Коя ръка е отгоре, коя е отдолу? Айде, де, няма време, дай да опитат всички, стига се аз. Еми, така гледайте, като ме гласирате, не мога повече. Юли, на теб разчитам. Хайде да те види, Юли, ние с теб сме играли с картоф. Покажи какво можеш. Юли е, той с една ръка. Браво, Юли. Чуден си. Иначе стойката, за която ти питаш, Майя Сладка, тя е с другия стик. Той има един особен захват, има различни. Наведен си над него, ръцете трябва да се прави тук да дойдат така. Едно цяло пренасене на тежестта на тялото, за да дойдат накрая. До тук бе такава, една измислена работа. Добре, сега ще не покажеш в рекламите, предлагам да си починем. Давай рекламите, почивайте си. А след това, между другото, в къщата най-накрая имаше пипаш и то под допаш, така че след малко това.